Изследване е установило, че при децата между 9 и 11 години повече от 90% покриват препоръчителните нива за умерена до интензивна физическа активност. До 15 годишна възраст обаче само 31% достигат тези нива през делничните дни и само 17% през уикендите. Според същото това изследване, физическата активност намалява с около 40 минути на ден всяка година. Това е факт, но има надежда. Дори само ходене 15 минути на ден е полезно за здравето. Ако децата ви не спортуват редовно, организирайте семейно каране на колело, туризъм, игри с топка или плуване. Семейни събития, свързани с физическа активност, ще поддържат цялото ви семейство здраво и в добра форма.